Още едно туланче от най-масовия модел. На пръв поглед е комплектно изцяло. Има си заден капак, който не е в най-цветущо здраве, обаче интересното случай е, че номера на стикера тук отговаря на номера на шасито, което ще рече, че този капак си е оригиналния на радиото. Електрически на пръв поглед също е комплектен, всички лампи са си по местата. От късните произведения, защото е вече с една скална лампа и трансформатор е малко по друга визия от ранните. Тук имате един метален капак отгоре. Скалната корда е здрава, което е вау. Това е първият тулан, който притежавам да му е с здрава скална корда. Те между другото са метални, не знам как така се чупат толкова много, ама както и да е. Кабелът му е отразен доста свински. Нали? И аз тук още по-свински направих една снапчица. И нали, този кабел принципно не ми вдъхва много доверие, така като го гледам. Така. Штрак. Абсолютно нищо. Това е добър знак, принципно. Нали. Трябва да проверя предпазителя. Тук сложих одобрен чисто нов предпазител и пак нямаме никаква промяна, така че започвам да издирвам къде се губи връзката. Дано да не е пробила първичната намотка на трансформатора, че ще трябва да слагам телевизионен за тест. Но да. Дори долният капак си му е на място. Той е на жлебове и се изплъзва така нагоре. Ето тук има прорез в единия крак, обаче е запекал нещо, трябва да го раздвижа малко. Излезе. Шасито е вадено, нали, защото майстор е сложил само 2 от 4 болта. Майстор в кавички. Обаче почти всичко ми изглежда оригинално с изключение на филтъра тук, електролита, който е сменен. Най-вероятно и двата всъщност са сменени и кабелите, които отиват тук към трансформатора и електромагнита на говорителя също са сменени. Те принципно оригиналните са текстилни, не се ронят. Не знам защо ги е сменил човека, но така е преценил. Ронят са те, които отиват към индикатора, които в случая са оригиналните, нали, които се ронят. Много оригинално. Не знам защо върху всички резистори има някакъв бял прах, което е интересно. Сега следващото нещо е да проверя самото копче, самия прекъсвач, дали е свързан въобще и къде точно се губи връзката. И изправителната лампа също е сменена. Аз доколкото знам, толаните не идват с AZ1 с мрежеста нот. Така че не е на малко часове работа със сигурност това радио. Стига да няма някакъв дефект, който е примерно пробил трансформатор, че тогава става малко кофти. Добре, интересното е, че получавам 40 Ома съпротивление, когато е включено копчето, тук между двата щекера на степсела. Така че кабела не е проблемен, първичната намотка не е проблемната, нещо се губи нататък. И сега трябва да видя поне има ли отопление. Аз гледам, нали, скалната лампа, но тя може да е изгоряла, така че да тествам сега. Много странно, сега пък дойде от само себе си. Може би трябва да е обърнато настрани радиото да работи. Да видим ще загрее ли нещо. Даже и звук се появи. Тихичък. Къде му беше вход грамофона? От лявата или от дясната страна? Даже има и леко усилване. Супер. Да видим индикатора колко е умрял. Еха, не мога да повярвам, индикатора е умрял. Добре. Чакайте да му закача антената. Почти никаква активност. Минах на 250 ватова кружка. Да няма такъв пад на напрежението през нея. Индикатора е загинал геройски. Чакай да видим тъмно.
симулира активност. Тук има един сменен неполярен кондензатор. Открих защо е тих звука на теория. Ето е крайната лампа, EL3. Виждате ли го това сребристото покритие отгоре? Това не е живачна покривка като на тези модерните лампи. Това е изпарение вътре на волфрама, на подгрива, един вид. Това нещо се получава в продължение на много дълъг период от време, на много ползване, много часове работа. Много часове работа. Това най-вероятно си е оригиналната лампа на радиото. Ето тук имам две други някакви. Ще я пробваме с тях. Те изглеждат доста по-свежи. Това може би се е получило, защото лампата е държана в грешен режим на работа. Най-вероятно от ликажен кондензатор долу на контролната решетка. Мисля, че беше този, 10 нанофарада. Нали, те са сменили този, но не са сменили най-важния, който пази един вид лампата. Така, да пробвам с една от тези, да видим дали няма да има някаква промяна. Копчето никаква работа не върши. Най-вероятно е прескочено. Има някъде прекъснал кондензатор, защото ето какво се случва, като си доближи ръката до предусилвателната лампа. Тук усилване има доста силно, доста сериозно. Сега, интересно, ако си върна оригиналната лампа, дали ще е същото, защото от тук вход грамофона при закачена качулка пак едва се чува. Така че да видим тази просто привидно ли е изтощена или ми се е сторило. Значи по симптомите, които чувам, е то кондензатор, е тук, който свързва потенциометъра с първа решетка на де-факто с качулката тук на тази лампа предусилвателната е прекъснал точно той. На най-неудобното място от цялото радио. Така че да се опитам сега да хвана временно някакъв там. Така че да му чуем гласа и после утре ще свалям шаси и най-вероятно ще ги сменям всичките и така. Така. Това е друго нещо. С оригиналната си лампа. Обаче пак няма активност от радиочаста. Има леко припукване, обаче това не е... Най-вероятно има и още прекъснали кондензатори, просто трябва да се сменят всички. Има така леко прецъкване, обаче като че ли няма достатъчно усилване да се чуе каквото е добило. Така, като гледам радиочаста, тази лампа е топла, така, прилично, докато тази е марна, все едно работи само под грива и няма еднодно захранване. Така че трябва да... Нали, тук се виждат хубавите кабели, на които им се труши изолацията. Трябва да я измеря да видим. Да няма някое пробило съпротивление. Да, тук перфектни спойки. Право уникално. Да не кажа невероятно. Чак чудесно. Тук се вижда един кабел как е тръгнал да тече. Такъв някакъв. Нагрял се сигурно. Поради някаква причина. Да, единствено това беше сменен. И електролитите, нали? Аз това го отрязах, нали, да не е окасил нещо случайно. Не пробвам да мина по тънката процедура, ама нещо не ми се получи номера. Така че сега трябва да извада шасито и ги подкарваме един по един. Ама първо да видя тази дали има еднодно захранване. Идеята е без да барам шасито, да видим дали мога да му чуем гласа. Само това ми е целта. Защото той без това после трябва да се прелокира кутията и така нататък. Извадя го шасито, да ми е удобно тук да сменя и останалите кондензатори. И да му направим един тест, да видим дали е само това. Ще сменя и това тук на индикатора.
Если там какие-то зеленые листья, овощей и так далее, то, конечно, там оливковый, да, оно никакой реакции давать не будет. Интересно. То есть с зелеными овощами и травами, да, можно? Можно. А с капустой? Его используют и в салаты, то есть практически везде именно рафинированное масло, то это, конечно, не годится. Возможно, в небольших количествах, да, допустимо. Но я, честно говоря, сторонник использования все-таки нерафинированных масел даже при приготовлении, потому что есть нерафинированные масла, которые можно использовать при жарке или при тушении. Это даже тоже подсолнечное масло, оно имеет определенный градус, то есть там тоже отжим есть разные у того же подсолнечного масла, и есть отжим, который более приспособлен, допустим, к жару. Процеживается, много-много там фильтруется, и только тогда вот получается такое минимально. И там вот этот процент примесей вот в этом масле очень минимальный, и они не горят, потому что горят именно те примеси, которые вот отжали и сразу жарят. Там будет, конечно, гореть, дымить все что угодно. Синьковская. Завершили зачистку улицы Приоскольная. Улица полностью перешла под наш контроль. Наносим огневое поражение по позициям боевиков лесопосадки. И не планировались в заявке начала матча, напомню, 18 часов по московскому времени. Новосибирская «Сибирь» рассталась с главным тренером Вячеславом Буцаевым, об этом сообщили. Лиги под руководством этого специалиста «Сибирь» выиграла 3 матча по буллитам и потерпела 12 поражений. Исполняющим обязанности главного тренера назначен Ярослав Люденков, который на протяжении 2 сезонов занимал должность ассистента-наставника. Янник Синнер вышел в полуфинал итогового мужского теннисного турнира. Сегодня в Владивостоке плюсовая температура до 6 градусов, малооблачно, без осадков. А вот в Новосибирске -7. А в Иркутске до 10 мороза, снег и метель, в Петрозаводске -1,3, в Самаре 7-9 тепла и вечером дождь, в Ярославле и Владимире около 0, снег и гололедица, в Ставрополе 10, в Санкт-Петербурге +1,3, в Москве до 2 градусов тепла. Радио России. Музыка. Восьмая нота. Он актрису любил, ту, что любил цветы. Он тогда продал свой дом, продал картины и кровь, и на все деньги купил целое море цветов. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен